keeping this shit crank. Искам да имам момиче, искам си купя и мерцес, да. Искам без рамков прозор с тъни стъкла да става за бизнес. Кожен салон да блести като за рекорди на Гинес. Кифлите, брат ми, ела и ти с мен влез. Динерото опипва ми, главата ми откача. Схемата ми пак отново яко се закача. Важното му нещо си е токът е замачен. Но и тя не ти е нужна, що не си добър в играта. Просто трябва да държиш козовете в ръката и да са ти ясни номерата им. Разбираш ли им? И ние тук сме различни. Нашата школа откровени и прилични. Ей, ей, да. Тук съм с цел да покажа всички един по един да ви накажа. И не вярвам, и не вярвам. От няма не се чудя откъде лев да докарвам. Не за друго, а да има просто какво в пурната да вкарвам. Не злоупотребявам, едва ли някога ще получа това, което заслужавам. Но въпреки това аз напред продължавам. Продължавам. Искам да имам момиче, искам си купя мерцес, да. Искам без рамков прозор с тъмни стъкла да става за бизнес. Кожен салон да блести като за рекорди на Гинес. Кефилите, брат ми, ела и ти с мен влез. Таскю, абе, кърц. Пейвен, this is